и за турнира от Световната купа по аеробна гимнастика в Боровец тази година. Първата формация на Русия. За нас турнира така или иначе приключи с две бронзови отличия при тройките. В дебютния сезон на новосформираната ни тройка Стоянова, Юрданова, Паричкова и бронза Стоянова и Радослав Живко при смесените двойки. Това е равносметката за България. Така един много добър резултат предвид засилената конкуренция. Успех на Маргарита Стоянова и Радослав Живко за две седмици в финалите за Световната купа, най-голямото предстоящо състезание за тях. Изчакваме и оценката на Киран Горман, ако е възможно, и закриваме днешната си, приключваме днешната си среща